Тежкото положение на пазара на енергия и отражението му в селското стопанство обсъдиха в Комисията по земеделие и развитие на селските райони в Европейския парламент. Доклад представи заместник-председателят на комисията Елси Катайнен. По думите й трябва да се използват всички възможности за производство на енергия от ВЕИ, биометан, вятърна и слънчева енергия. Зоните, които се намират около стопанствата, пък са възможност за изграждане на централи за биометан. Според нея трябва да се предвидят схеми, които да подпомагат производството на алтернативна енергия. В края на септември предстои гласуване по доклада. Предлагам централите на основата на изгаряне на биомаса да бъдат включени в предложените мерки. В съзвучие с критериите за устойчивост, които се предлагат в директивата за енергията от ВЕИ. Това трябва да е основното ни послание в рамките на законодателния процес. Единствено така Европейският съюз ще постигне новата количествена цел от 45% за енергията от ВЕИ. Нашата комисия трябва да изтъкне също така и ролята на производството на биометан. То е от особено значение за поминъка на селскостопанските производители и за заетостта в селските райони. Ако се приложи това решение, то ще е печелившо за всички. Ще се отрази добре и на рентабилността на селското стопанство. Затова и приветствам предложението на комисията за увеличаване обема на производството на биометан в Европейския съюз, така че то да достигне поне 35 милиарда кубични метра към 2030 година. За да се постигне тази цел, трябва да се предвидят и нови прагове в директивата за изменение. Така ще се ускори преходът към енергия от ВЕИ. Според мен, наистина селскостопанските производители могат децентрализирано да произвеждат енергия, но дейността им трябва да е просветена основно на отглеждането на култури. Освен това, трябва да подпомогнем подсилването на мрежата в селските райони. Важно е производството, но също толкова важна е и мрежата. Освен това, ще трябва да се изключат от обхвата на законодателството плодородните селскостопански земи. Трудно ще бъде да се включи биометана така, както предлагате. Комисията би подкрепила постигането на общоевропейска цел за биометана. Предлагаме също така за слънчевата енергия да се предвиди подкрепа по директивата за енергийната ефективност на сградите, а подкрепа чрез схеми на национално равнище. Ако ограничим обхвата до обществените и търговските сгради, то държавите членки ще имат повече гъвкавост по отношение на изпълнението и вероятни изключения.